Отново са тук. Този път ще играем зуба. Хайде, зареждай са, е! На няколко. Хора, актуализирах играта. Не съм играл от половин... Не съм играл от половин година. И съм много слаб. Почвам видеото. Сега като си направя домашното, и почвам видеото. Не само какво има тук. Съм чувствам, че след малко мама ще дойде да ми каже, че нещо трябва да направя домашно. Така че тия няма ги гледам, само не събирам за никс. Ай, това. Маме, кой ще изключа звука, защото така не искам да има звук. Но почвам игра. Играх 2 игри. На евент ще игра още едно. Обзорвам се, че е права. Трябва да внимаваш или животът ще мине покрай теб. Харесвам и този пейзаж. 100 пъти по-интересен от телефона ти. Остави телефон с капон. Но на лагера няма да има никакви телефони и за всички телефонни приключения, които ще ти се случат. Старай се да не мислиш за това. О, Адисън, няма да заплачеш, нали? Да плача? Ще заплачеш. Да. Не забравяй, че съм на стаж през деня, но винаги може да ме намериш, ако имаш нужда. Знам, мамо. Чудя се дали имат морзовата азбука. Много смешно. Мамо? Да. Всичко наред ли? Да. Да, момичето ми. Добре съм. Понякога не мога да спра да мисля за всичко, което си пропуснала, както го татко ти. Мамо, ти си страхотна майка и чудесна. Ела тук. Толкова ми липсваш. Добре, да видим. Записала съм те на водната навезда, Здравослов и Катерина. Трябваше. Адисън, ти си помгал 12. Госпожа Салуе от офиса трябва да знае дали ще платите остатъка сега, когато взема прелист. Ще платя, като я взема на разсрочено плащане. Разбира се. Добре тогава. Кажи ми, ако имаш да говориш. Добре. Още нещо. Наистина, да. Тук няма електронна поща, а ти трябва да отбелязваш спомените. Лягай да спиш, ма! Лягай да спиш! Ей! Това майка... Опа, извиняй. Мама, ще ми пустиш, че псувам? Еми, в нашето училище е обида. Поне в нашия клас. You look lots of money. Oh, you good luck. Я давай ще записвам. Ще записвам я. Да се чуя. Ах, мамицата ти. Мамицата ти. Барабонки. Барабонки, барабонки.
Дай да спиш. Дай да спиш. Сметка. Безплатна средна пица, препоръчка на голяма. Ето това ми харесва. Студентската Дай работа да спиш. никога не свършва. Yep. Не мога да повярвам, че пак пише домашния адрес. Мама, можеш ли пак да го правиш така? Това. Давай го пак. Я пак. Да, малко по-добре ми стана пак. Ти не го записваш? Не. Защото съм изключил звука. Я чай. Ну-на. Опа, малко. Включих звука и почнах да се разпявам. Спрайна! Окей. Не съм псувал, не съм аз съм голям сакатник. You could put some money. You need lots of Mama. Монята. Върти ги, давай върти ги сега. Мама, това чалга ли? Мама, чалга ли е това? Дето Монстър го беше пял. Върти ги, давай върти ги сега. Чалга ли? Мисля, че се е чалга. Къде? Не, как? Аз беше дошъл, снимам в момента, не мога. На гош, и съм в отлична форма. Просто там са високотехнологичният и не си. Не се обидна се още. И всички там са млади, умни и готини. Опа. If you got lots of money, oh you got lots of cash. What was snipe намазно? Ще. Извиняйте, че викам. Не беше. Опа, маме. Малко такова. Малко разклачих това. Разглавницата малко пак. Така. Чакай, не в център, просто. Стига, ти напълно ще се впишеш там. Ще се справиш чудесно. Просто имам чувството, че не съм работила толкова време. Има преди с изключение на тук. Тай кацапница. Да, тук си ми е кеф. Да, мисля,
Ма сега казвате и аз така. От авантюрист станаш счетоводител. Наши ми не търти. Да, няма да пасва. Троя. Кой? Някакво. Да, какво? Нищо. Ама какво? Опа, чай малко. Без да искам, опитах да ти усиля звука. Тате, какво? Нищо. Какво да прави като дойде? Да му помогна. Какво да ти помогне? Че му е лошо, бе. Да ти чеше топките. Който му е лошо, не пие да забавя канал. Добре, че съм бил изключил звука. Че ако това го бях включил на видео, ще YouTube да ме махне. Да ми махне видеото, па може целият канал. Да викам, чеше топ. Чеше. Чеше. Да. Какво? Аз ще го играя. Ще мама вика, че тя иска. Иска. Не, че искам, нямам иска. Камба, тате, сега идвам. Аз съм Гела, аз съм в маркетинг. Готина музика. Благодаря ти. Разбрах всичко, което каза. О, счетоводител. Стажант. Това място е върхарско, а? Върхарско. Не си ли малко зряла за стажант? Дефинирай зряла. Здравейте хора, аз съм Поли, отговарям за ориентирането. Първо, нека ви кажа какви късметли сте да бъдете тук. Някои от вас ще отидат в различни отдели, някои ще получат задания, може да работите с менеджер, поръчки, да приготвяте ласта, да правите резервации за вечера Майя Сола. Вие сте счетоводството с Колин, нашия финансист. Чух, че е сложно. Нагоре по стълбите до стъклените врати има скенер на ръка на Джаспос. Социални медии. Кира Нелсън. Маркетинг. Не знам ли ти да? Супер, това е за сега. О, Боже, как не знам да Добре. Чакай малко сега, не мога да слушам. Вярно е. Ако си мислиш, че те слуша. Кажи. Какво? Ко ще му сготвиш? Ко? Какво? Какво чай, че ми е нещо по-лошо? Не. Маме, виж кичет. Учи стихотворението, защото вас ще добави да вървите, няма да се готови. Може ли се малко? Благодаря. Чух, че човекът за когото ще работя е лук на тема контрол. Наистина. Защото аз чух, че Вие сте финансови директор. да, аз съм. Моя е още по-голям телевизор. Друго си е мъничко, телефончето с моето. Мъничко. Аз съм Майя. Изобщо не се е хубавко. Мак ще я кажа, да е лошичко. Ама, компактно е поне. Ти знаеш ли, че на Васко телефона, детка с кълъв е
малко по-малко от моя му се побира в джоба и една бутилка вода му се побира. Не, защо си ползвах метките? Извинявайте, че викам. Никога не ме притеснява. Аз съм толкова добра в таблетите, колкото всички други. Вие да не сте Мери Попинс. Преди възрастта на някои от вашите служители, мисля, че това може да е полезно. Човече, виж това. Това е прелетяло разстоянието от курорт в Тайланд. Черна слонова кост. Специалната смесен от зърна, които и след това натурално преработени от тайландски слонове. Пива от слънската. Така казано звучи лошо. Как е на вкус? Това го пия. Съжалявам. Мая, това е нашия CEO и понякога доставчик. CEO Entrepreneur Мая себе е много. T64 Jeffrey Bezos. Училищна крем. CEO Entrepreneur Born 1964 Jeffrey Bezos. Come on, Jeffrey, you can do it. By the way, put it back into. So I show how you can for me clean up. Don't get your fucking arm to the fucking second. Dick no blood, dick no nice. Come on, Jeff. Hello, it's nice to meet you. Това беше забавно. Някой от нас има работа, така че... Това звучи скучно. Ще покажа на Мая някои неща. Хайде. Това позволение. Съжалявам, аз не съм сигурна. След 2 години на проучвания срещнахме главния си инвеститор и тогава потръгна. Създадохме клиент за 9 месеца. Струваше цяло състояние, но се разраснахме бързо и нямахме друг избор. Това място е невероятно. Да, доста е впечатляващо. А стълбите са малко опасни. Не знаех, че имаше време за Имам разговори метките. с стъжантите. По принцип нямам, да. Правя за тези, които ще го оценят. Не, ще ми знае много. Не те познавам, но изглеждаш сякаш се хващаш нещата. Виждаш ги различно заради опита си, така да кажем. Имаш предвид възрастта ми. По правило не трябва да питам. И не ме интересува. Добре. Какво мислиш? Мисля, че е прекрасно празно пространство. Това е любимото ми място. Защото има потенциал. Това е ключът. Да видиш колко ценни са нещата. И какво виждаш? Патици. Да, искам да го направя езерце с патици, където хората да сядат и мислят. Това е. Добра идея. Да. Радвам се, че го разбираш. Май трябва да те бъде. Благодаря още веднъж за развеждането, но може ли да ми кажеш къде е офисът на Колин и предполагам, че трябва да се връщам? О, вече го направих. Офисът на Колин е надолу по онзи коридор, а това тук е твоят втори дом. Леле. Вие сте Уил Мартин? Да, аз съм. Как е хавата, хора? Так му обсъждахме Тишфест. Какво е това? Това е състезание, което правим всяка година. Всеки и всички трябва да участват. Най-доброто приложение печели. Голяма работа. Ама, наистина голяма. Победата може да ти оправи живота. Трябва да вдигне много. Да видим приложенията на всеки от вас. Особено твоето, Майя. Сега вече го запазих. И не само, че обидих финансовия директор, ами успях да омаловажа и почетните степени на изпълнителния директор и съм почти сигурна, че отчуждих останалите от стъжанския екип. Еха, и това за един ден? Впечатляващо, нали? Поне Уил бе наистина приятен. Уил Мартин. Де? Тя е изпълнителният директор. Той е по-приятен, отколкото мислех, че ще е. Какво? Падаш си поне? Не, вярно. Щом започна.
започнеш да говориш официално и да фамилиарничиш, знам, че става нещо. Нямам представа за